сутринта. Още, че с нощи забравих да се букна ин. Сутринта ставам 8 без 10. 8 без 10, трябваше 6:30 да се букна аут. Газ на колата, пали, трафик, нерви. Окей, стигнах. 8 и 10. Букнах с аут. Час и 45 минути по-късно. Пак трафика. Азда. Бая трудно стигнах до Азда. Чорапки, бело. Дънки си купих. Сега пак тук и не мога да заспа. Ами се спи нещо. Имаше хора до банките. Кредитни карти, яла бала. Петък. Паричките влизнаха. Трябва да ги похарчим.